Hey, Kotakora, awesome. Now Greg so big game in Kinestigram, random mini game. Sutna, Bookshelf. И сега ще играем hide and seek, който пак ще намерите в описанието. Да, горе към това е. Така, в последния клип, това беше Skyblock, ходихме в Недъра. Аз даже не съм го гледал целия. Даже не знам какво съм правил. Е, горе-долу знам какво съм правил, но не съм го гледал. То спича облечен в украинско знаме. Сол, сини, жълто, малко така. Нещо е на мода светло, жълтото и синото, обаче на пича скина ме кефи. Искам аз такива панталонки. Няма, аз имам само един клипър отзад. И слушалки на само дето чула няма. А това е Hide МК. Какво може да видите. Welcome to Hide and Seek. Казвам ти какви мини игри да играя, давайте айпита, защото тотално съм се изчапал. Така, съм букшелф. Само не ми е ясно къде се скрия. Паре, защо така? Вече сме букшелфове. Готино. Вече сме букшелф блокове. Обаче... Така, аз няма сега да какво да ви говоря. По-сигурно ще сме сикари. Те са двама сикарите за сега. Голям късмет ще, ако не ме откри никой, защото тук е доста хорица. Гледам. Така, вече са трима сикарите. Може да играем заедно на нещо на Skype Walk в нашия сервер, на рандом мини игри. На каквото искате, мога да започна. Не мога да започна поредица на някакъв мап, който си играл 2, 3, 4 човека, както искате. Може да започнем Stay Forever Together с някой човек. И може всеки епизод да имам гост или нещо такова. Но това не е сигурно, разбира се. Ох, фак, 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 фак! Шет! Шет! Баси пича! Хо-хо! Вижте колко е близо! Сикарица! Оу, видяхте ли сиката как прелетя? Уха! Тук обаче въобще не забелязва, защото сме тук два блока. Даже никой не пробва да ни удари. Так-так-так-так-так. Аз май ще съм отпечелил си. Тук има горе, там има един блок. Бая блокове има тук. Не, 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 мене, не, мене, не, мене, не, мене. Фак. Не, още един извън май. Още един май ще влезе в нашата стайчка. Обаче тук горе, не знам дали го виждате, може в клипа ще бъде показан. Къде има още един букшелф, който видях да идва тук. Като букшелф няма лесно да открият, но тук няма. Не мога да крият лесно на моето местенце, къде са. Не! Фак! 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 Идва ли? Сме панека. Латка, Тарасмана. Латка, ти е панека. А тук. Като цяло интересно да си играе това. Това е Hide and Seek и по-известно като Prop Hunt. В момента ние сме пропове.
Проп хънта на Гарис Мод също мога да снимам, ако искате. Може нещо на Гарис Мод да снимам. Като цяло трябва да интерес ставам. Слендър на Гарис Мод, мисля, че имаше всякакви добри такива модове на Гарис Мод. Но проп хънта на Гарис Мод не е интересен, защото накъдето погледнете и натам ви се мърда скапания блок, докато тук в Майнкрафт всичко е в блокчета, не сещате, много е лесно да се скриете. Защото и раз блокчета, украница с блокчета. Да тек пълне обаче никой не бие. Значи, те, които търсят, вече са повече от тия, които се крият. Обаче, ако намерят някой, който е тук при мен в библиотеката, то ще дойде при мен, защото знае, че съм тук и ще ме убие. Който е повече от място, аз да си купна само това. Обаче... О! I like mine too. Ух! Я да седа на мястото. Май ще спечеля, защото има само половин минутка оставаща. Не! Шит! Това беше близко! Видяхте го вие? Ох. Доста трудничко тук. Моля се да оживея, моля се да оживея. Стискайте ми палци. Майче, видях Тротимус. Или нещо подобно. А не, Мартинус. Малко е обърквацията. Но... Не е изключено да срещате Тротимус, Петър Бест или още някой, който там... 150 токена за печелене. Уника. Така, сега ще влезна в тази деца стартира. Ние бяхме на същата преди малко. Сега ще се пуснем пак. Букшелф или Хейбейл. Нека съм пак букшелф, защото... Не знам на онзи мапка да има Хейбейл или нещо такова, пък и Хейбейл е лесно ще се забележи. Все пак е жълто. Лайо. Никъде имаме изсушност, може да е Митко, но това не е името ми. Така че не се бъркайте. Аз съм Боян. Даже не знам някакво интерес за името. Много хора, които играят с мен, ми викат Митко или нещо такова. Ох, верно ли бе? Аре бе, трябваше да съм Хейбейл бе! Боже, аз мислях, че е същия мап, предполагах, че ще е същия мап, ама не. Но то значи, щом има Хейбейл като избор на блок, значи ще има и на мапа, обаче. О, лио пътос. Обаче, къде има букшелф? Един букшелф сам. Нали знаете, че е малко явно. Фак! Букшелф някъде? Букшелф? Фак ле! Трябваше да се пусна Хейбейл. Нямах късмет. Фак! Шет. Стой тук, не мърдай. Не, бич, молец. Не искам на това място, искам на някое друго място. Ако следили ме? Съдяваме, че не. Е тук. Така, тук си оставим, докато са ми солидни. Окей. О! Магаре! В арена за коне! Значи писичката като цяло е готина. Кехна. Тос би коня ти бе. Гледай, намерила Хейбейл. Ха-ха-ха. Затова не трябваше аз на Хейбейл. Обаче сега и мен ще ме набият. Нали бе? Тос. Тос някакъв е блок от листа и никога няма да го намерят. Което... Да, защото... Тук е в изобилие са листата, аз съм пак.
Не! Факъше! Нищо, поне един лунч сме сикали. Вече се пуска малко по-различни блокове, защото един същ блок на няколко мапа просто. Ама защо са го дали като блок? Като на този мап няма такъв блок. Еба си тъпто. Така, блок от листа търсим. Аджакс. Сериозно бе. Е, тука е това листо. Намерих те. Добре, какви са тия гадни звуки? Звуци, бе. Ето, не. Някъде тук има лихо. Ооо, сетих се, е тука. Ето, само може да скачи. Добре, ако можех да съм котка, щях да съм котка. Нещо съмнително тук. Добре, няма да намери някой. Енвил, Енвил! А, не съм тук. Някъде трябва има човек. Печката. Ето го листото! Ето го листото! Намери листото. Оу, Диня. Диня гледам, че някъде има. Диня. Добре, къде са тия, бе? Това е дразниш. Като тарасач съм, слава работа. Имаме една асет. Добре. Това свърши това. И това бе за този епизод, айди чао!